Ето. Аре, ставаме обърна, зайка. 8-5. 8-5. Кой би аз? Аре бе, де! Никой не виновен. Ти би. Ще бия се ли съм? Колко сте? 6-9. Дай ти върши. На Марто ще му пуска на днеска гейм на мен. Защото той си го спечели. Аз му дадох другия, че ще я го бия. Ще хвърля топче всяка, ти ще имаш забивка. Трябваше всяка ми. 10-6. Това е твое. Нямам аз топче. Това не е мое. Не е мое. Това е на Марто. Андро, ама какво правите на двойки вчера? Да го бие само. Вие знае, той не бие на път. Ти не се набежаш. Геймове, Мартин. Добре си. Той имаш тренировка днес. Да, бе, това е Чакай да цъкна на ония. Беки, дай порти. Ти поискаш. Само аз. Амо, прекопши. Значи, и ще играят там и след това може да ще бъдем предложи. Значи, добре си. Сега съм видял игра с баща. И сега пусът малко с малко. Добре, аз ще знам на какво стоя на тебе. Там няма някакво план, няма върни, но ще ми каже Чува! Браво, хубаво! Две-пет. Вече не мене майка. Иване, утре ще даме 12. Ние. 5-3. Чакай, че е важно. Ало. Не, Не е лошо, сега играем. 6-3. Ще изкараме късна сглоба. Не е да се има просто след просто защото... 4-6. Тати, що скам мама, че ще играем сега? Това беше до 7,5 за това. Не знам. Който е казал. Стана 8,5. 8-4. Добре, Бре, че е агресивен това Мартин. да. Ето го, зелено. Зелено. Настрани го така, го тръгни настрани. Поста. 8-5. Чоле! Аре, то ти му Чоле! Мачкай, мачкай. Мачкай! 6-9. Мачкай горно-оряховския суджук. Супер, супер. Чоо, папа! Кажи му изгледа. И си, бе. 6-9. Не го предавай другия себе си. Тък може да играем. Константине, стигай. Искаш да играем буклук? Прешло. Цъкна. Чули го? Без се. Пресвети звак. Не знаете какво ще или не после. От 8 бурдай боли много, не знаеш. На 9 боли най-много. Тати ни майче на 10 боли най-много. Абе за него. Ма сега колко е? 10. Браво, Мартин. Да не играеш за публиката. Винаги. Айде ще се снимам тук. Нещо не се трябваше да сте? Почти извади. Не, ако беше 10, ще да върнем тук, така не може. Браво, Сръпа. Боли с 8-10-0. Колко е? Тихо, 1-0 за мен. Айде, двойки. Чакай, бе, по-едно, бе. По-1, така ли беше? Играйте 2 от 3. Аре, играе. Айде, 2 от 3 грама. Аре, футболен гейм, бе. 2 от 3, айде, че едно съм. Аре, свали го този телефон, бе. Добре, айде да.
правим развитие. Развитие. Браво. Така е най-добре с телефона пред. Гледай, не мога. Много пада! Ама с тия големите телефони имаш с телефона. Я виж, кой да знае тук са нещо. Знае ли не? Няма. Ако ти е силен, няма да бъде. Значи първата за кухня ще направя леко. Първата винаги ми е леко. Няма. Косо имаш ми много, ще ми Да го разбереш. Две. Гледния телефон, да. Не спася. това не беше това надежда. Аре, за публиката ще правим. Почва. То освен мен, друга публика няма. Да. Сега ще дойдат да си вземат хората. Ама ти не зама, ти тогава камерата е. Няма, дай един портек. Китьо! Пак ще ми направя без мрежа. Пусти. Китьо! Марко, колко сте? 4 в 3. Айде. Не се чупа на това. Окей. Не знам как ти е получи. Не можах да се. Някъде там под радиатора са. Колко сте? 5-4 са. Добре. Не контракт. Не очкам бето, бе, аз съм възрастен. Не само странично. Силно. 5-6. Карай бе. Пролим се, ще би се час. Че ми влезе тази. Колко сте, тати? 6. Чобо, браво. 6-7. Ти да не си съм солно да правя. Да, това няма тук. Няма играем на двойка. Колко 6? Няма играем на двойка, Защото... Да, телевизор тук не спадам да е. Продължават да разум. Веде, наши. Браво! Той Той се за един бой се так за това. Виж, аз имам един-два проблема. Тримате китайци. 7-10. Те са 4, нали наш? Четвъртия да е свободен на Олимпиадата. Те даже двама. Кой бе? Кой няма да? Жан Жикъс. Нямаш право на повече квоти на Олимпиадата. Жан Жикъс кой? Той трябва да Само си... трима ли са на Той Олимпиада? трябва да си... Има, не повече. Айде.